Здравейте, приятели, тук е Вайла КГБ-то. Първа надуших, че в Стара Загора са отворили нова ефтинджа с втора употреба и отиваме дружно на визитация там. Любимата ми верига Хумана имат нов обект точно зад окръжна болница. Ще ви напиша адреса за всеки случай, че ако и ви сте като мен да помните клюките за целия град, ама не и имена и числа, ще ви улесня. Магазина е с падащи цени, които почват от 15 лева за бройка и стигат до лев 50. Аз целих ново зареждане, а следващото ще е на 11 март. Не ви разбирам, ще ходите на фитнес, като аз само в тая втора употреба навъртех 5000 крачки, докато опощя всеки щендер. Честна и вайлинска, толкова не съм се вълнувала и на сватбата си, че набарах един тир находки, щот късмета ми нали знае, че той е като парите ми и силикона в гърдите ми, и трите просто ги няма. Обичам Хуманата, щот стоката е много добре подредена, а ни ровиш като кокошка в курник. Кефти панталони, кефти рокли, кефти тениски, гледайте ги по-дълъг щант от магистрала Хемус. Тука след малко едва не препадвам и вдигам пулс 150, щот намирам тениска на Пинко за 10 кинта. Още ми се насълзяват очите, че не ми покриваше пъпа, иначе вече тях да маам с нея по центъра. Много ме изкейвха и тия актуални къси топове, ама после се сетих, че само Мечпух изглежда добре с къса тениска и коремчи. Надали знаете, ама Хумана не е само на подпомагат да сме на контини, да не сме в фалит, ами на подпомагат и да останем по-дълго на този свят, което не знам за добро ли и за лошо, но имат и много благотворителни инициативи, включително и за помощ на страни от третия свят. А тук аз, като видях ценоразписа на тия Шано Якенца, направо са префърли в друга вселена, казвам ви. Въпреки, че мъжа ми каза, че ако купя още едно яки, не съм добре дошла вкъщи, аз поех риска и сега вероятно ще се завивам с него на някоя автобусна спирка. Ма е готинко, нали? Имаше сносни кецове точно в моя стил, ама не е за крак на хипопотам като моя. Ако имаше справедливост в този живот, косата ми щеше да е по-дълга от ходилото ми, а не обратното. От чантоците обаче се облажих. Направо станах разногледа и не ми се вярваше, че са по 10-15 кинта бройката. Какви са тия жени, дето са се отказали от тия чанти, така лековато и са си турили такива грехове на душите. Единствената стара чанта в този магазин, казвам ви, бях аз. Има тук в пробните, позирам и ви показвам тоалетите, с които ще се снимам за корицата на Вок, ама от Вок още не знаят. Аз убих рибата в Хуманата ми, ви ко направихте в този живот.